сме отдавна. Днеска сме отдавна. Днеска сме отново с един епизод на Clash Clans. И ще покажа атаки, развитието на войната, ще ви покажа и така. Съм да изтежа казвам другия смисъл да съм извинявайте за силния звук. Много атака, много може да прави, защото не е много често в този акаунт, който да играе с фонзи. След 3 часа ще имам XP. Ето вижте клана, ще ви оставя така да го всичко да видите, оставам така 5 секунди, аз като ви кажа. Може да прочетете да без клан с 100 донейт елдър, коридори по преценка на лидера, на коридорите, уважение да има на коридорите и най-вече на лидера, 1000 донейт и 2 атаки флага, постоянно 2 атаки флага и 1000 донейт ще бъдете коридор със сигурност, но можете да останете също коридор и по желание на коридорите и други. Ето вижте клан, 16 човека, БГ с главни букви, вижте това, ако имате желание, 400 донейт, приемаме всички, няма проблеми, влизайте и ще разстъпваме яко. Война постоянно има, ето, тази война сме на равенство. Благодаря на Ланс, че беше така добър да се направи и двете атаки, т.е. с лидера на клана Ланс. Вижте какво направи на първия взе 3 звезди, а на втория 92% 2 браво на него. И съответно Перно направи на третия направи 85% и на шестия, което беше объркал форумчето, беше объркал и на мушата се на шестия на николко. Както и пътя, чакайте само да ви да набъркам нещо. Да, форумчето всички войни се изложи, но аз му взех номера на форумчето 100 и аз взех 5 звезди и Ланс взе 5 звезди. Много правилно Ланс. Тук е за да без ман БГ 49% са малко 50 и 2 звезди, но какво да се прави? Браво на бос и на Перно 2. Така че да, атаките може би ще бъдат... Не, няма да ви пусна. Ще има влогове вече. Но когато имам нещо да правя, защото не мога всеки ден да снимам, така че да. Влоговете ще са в друг канал, защото този е само абсолютно за геймплей. Другия канал ще видя как ще окръстя, но нещо ще бъде... май ще бъде... Тук да хора, също пауза, защото това е човек в моята стая. Докъде бяхме стигнали? Да, ще има влогове, ще бъде нещо кръстено като Перно Влогс. Не, по-скоро Дидо Влогс, нещо
Да, Дидо Влогс, най-вероятно, да, Дидо Долна Влогс. И ще има влогове в този канал, но рядко горе-долу. Така че искам, ако се развием, стигнем едно число 1000 сабскрайбера, това знам, че е много голяма цифра, но ви казвам, че ако стигнем, наистина ще бъда много благодарен и ще има голяма промяна в канала на 1000 сабскрайбера. Така че да, хора, нека да се правим тъкато. Да. Дракон, благодаря ти, това момче. Той праща такива дракони, сега захванем по драконите, ще ги взема и аз, спокойно, няма да стана по-назад. И така, хора, просто не знам какво ще стане. Не знам как ще развие канала и така. На 1000 субскрайбера, да, ще има много голям промяна на канала ми. Да, тук си мечех аз. Спокойно си мечех. Няма да бъде фейл. Така, да, давайте танка! Давайте, май ще го взема танка, не знам, ще ви... Да, давай. Надявам се канала с влоговете повече да ви харесва този. Така аз лично мисля, че повече ще ви хареса, ще бъде интересно, но и този няма да го оставям. Спокойни сте. И да, така да върви към своя на пълен край. Мисля, че ще бъде мисля, че това ще бъде 100%. Това ще има, ако стигнем 1000 сабскрайбера, искам да ви кажа едно нещо. Ако стигнем 1000 сабскрайбера, ще има голямо нещо ви съм подготвил. Само ще кажа, че е раздаване. И то не е на някаква игра, а на конзола. Каква конзола ще бъде тайна. И така че сабскрайбърте на 1000 човека имате много голяма възможност да спечелите плюс GTI 5. Плюс Xbox Live Gold за една година. Половин година. Искам да кажа 6 месеца. Така че съберем ли 1000 съба, ще има раздаване. Няма да кажа на каква конзола. Няма да кажа каква конзола, какво има на нея. Само ще кажа, че има GTI 5 и може да играете онлайн. Това е. Така че споделяйте с вашите приятели да стигнем 1000 сабскрайбера. Ако стигнем, ще бъда много благодарен, ще пусна Twitch. Видим какво е такова.
Това сега ни е баха мамата. Извинявайте. Сезонно червена точка. Извинявайте. Да. Някакво да го... И сега губим вината. Да напишем ГРЛД. Може би утре ще има влог. Днес е... Това ще бъде вечерно нещо. Днес е... Чакайте да кажа... Няма да... Не гледайте кой... Айде вижте кой гледам. 25 февруари. Да. Не искам да спомням. Може да видите вената, мъчи. Правим още една така. И смятам се случва като. Вината към своя край, така че това е всичко тази година. Ще се върна след 2 секунди. Така, заредих войската и ще приключим кръпа, като видите моя акаунт, осмицата. И имаме една видео колко беше ръчната преди. Искам да видите сега. Ето е. Може да видите профил. Четвърто и Hero Subscribe ще стане 5. Така че, да. Хора, не забравяйте, 1000 сабскрайбъра раздаваме. Голямо. Искам да споделяте с приятели, който и да е раздаване. За 1000 сабскрайбъра ще да направя фейскам, но се надявам лично, имах един канал с влогове, се надявам лично да ме познавате мене, да сте ме виждали. Ако не, с влоговете ще се запознаем. Така че, аз бях Дидо, надявам се да споделите клипа, да стигнем 1000 сабскрайбъра и да направя раздаването на конзола. И чао!